Сметът тук спаси Монтана от това тимът да се озове в ролята на догонващ в резултата. Чудесно отигра Монтана, когато тази платформа бе разклатена. Ето как тревогите не закъсняха. Балджийски ще стигне първи до топката, пада второто. Не, че сега тя отсъства. Балджийски. Изстрел на Минчев! 1-2. Защитната линия Балджийски в наказателното поле. Ще може ли да стреля, направи го? Балджийски. Подкрепен от Атанас Илиев. Какво ще направи Балджийски? Задържа, комбинира с Атанас Илиев. Това е страхотен шанс за Монтана. Удар, спасяване. Балджийски 1-0 за Монтана. Нямаха много време за пълен обрат. Балджийски с удар от дистанция и трето попадение. Минута тече за момента. Удар с десния крак и града. Преизиграването на останалите срещи. Михаил Иванов сега чисти с глава, но възможно за 6-ти гол и той е реализиран. Негов автор е Янко Ангел, футболистът, който се проявява в резерва. Двамата заиграват като двойка офанзивни полузащитници за променя. Центрира отново с глава играе. С доверието и на съотборници, и на треньори. Подаване на Йордан Тодоров в центъра, където е Георги Ангелов. Сега Балджийски. Минчев, Балджийски отново. Отбора на Монтана атакува Генчев. Албанецът Алби Дости, който за първи път попада в групата, след като първите два кръга жълтата му карта се бавеше. За останалите след малко, защото Борислав Балджийски стреля опасно и това е гол! Сбърка. Сега 5-6 футболисти на Литекс в половината на Монтана.